поредното издание на предаването «Пчелините на България. Екипът ни води в Първомай». Показваме как работи на терен пчеларият Ангел Генов и какви инициатива предприема местното пчеларско дружество, в което членуват 30 стопани. Вижте отказ, а цялото предаване гледайте в ефира на AgroTV на 7 юни от 19 часа и 50 минути. С пчели се занимавам от както съм завършил университета 2004 година. Но професионално от 3 сезона назад, от 3 години, реално се занимавам професионално с пчели. Системата, по която ги отглеждаме, е многокорпусна технология или, както още е известно, пчеларските следи, рутова технология. Като цяло, тази година сезона не върви добре. Имахме първоначално хубаво силно развитие на пчелните семейства. Цъфна акацията, посъбраха малко акация в мед, но след това времето се влуши за доста дълъг период от време и започнаха, една част от пчелните семейства започнаха да изпадат в роево състояние. Съответно, за да предотвратим роевото състояние, се наложи някъде навременно разширяване на пчелните семейства, подаване на основи за градеж. Там, където вече бяхме изпуснали положението на тия, които се бяха изоили, на тия, които бяха тръгнали да се роят по-точно, направихме отводки от тях, за да предотвратиме роенето. Разкажи сега за вашето пчеларско дружество, с което толкова много се гордееш, според мен. Ами, пчеларското дружество в Първомай съществува от много години. Той не е от сега. През годините е имало и силни, и слаби моменти. За момента сме около 30 човека членове на дружеството, като тези 30 човека отглеждат около 1500 пчелни семейства. На територията на общината има доста повече пчелари, но те са любители. Опитваме се, дружеството не избира професионалисти или любители, опитваме се да привлечем всички да влязат, да участват по някакъв начин в дружеството и да бъдем единни. Съответно да си помагаме чрез опит, чрез съвместни лекции и всичко, което е необходимо на пчеларите.